Здравейте всички, аз съм Готика 47. Здравейте всички, аз съм Стефан Омагат и днес ще ви покажа как без да дадете никакви пари да получите айтеми на една от Team Fortress 2. Лично на копченце горе шоп или магазин, зависи ако сте с превод, който трябва да се махна, защото е ужасен, доколкото разбрах. Цъкаш там. Отиваш на на предмети, всички предмети, оръжия, защото това става само с оръжията. Избираш някакво оръжие. Fuck you. Така, избираш някакво оръжие. В моят случай съм си избрал вече и съм го направил това. Лок, защото е хубав. И цъкате пробване, което ви дава пълномощното да го ползвате една седмица, след което пак можете да се го вземете. И най-много правя така, тъй че парите го и вие ще ви помогне. И още един туториал как да се изкарате конзолата в TF2. Отидете на настройки. Така. Добре. И когато цъкнете това, вуаля! Тук може да се конектвате към сървър и тъна. И да, това е. Чао!